Минутна реклама. Ще ви снимам докато влезнете. Айде, стадо. Мед. Шайбу! Ты бы придумал сказать серьезно. Няма се. Айде. Шайбу. Трябва да разбиваме, моля. Младотница дали я бе бега. Така. Чекам каваян да му размия. Анастасия. Другата страна. Кръсника. Там. Пазите нея. Последното. Борисов или Борисов? Борисов. Знаете, че български език ударението и променя в константа. Заради това питам. Борисов ми добре. Както по-добре. Добре. Смело. Заповядайте. Какво стана с надписа на ден, да с някаква тук оставите? Добре. Заповядайте гостите от двете страни, където ви е удобно. Свободно широко. Брат. Другата страна. Да съм професионалист, да знам. Снимай. Скъпи млади хора, добре дошли в ритуалната зала на обредния дом град Шумен, където ще бъде сключен вашия брачен съюз. Но преди това трябва пред мен и пред вашите свидетели устно да потвърдите своето желание. Анастасия Николаевна Лукянчик, потвърждавате ли желанието си да сключите граждански брак с Калоян Атанасов Тодоров? Да. Калоян Атанасов Тодоров, потвърждавате ли желанието си да сключите граждански брак с Анастасия Николаевна Лукянчик? Да. Вие, кумове, Надежда и Веселин Борисови, убедени ли сте, че младоженците се познават достатъчно добре и по своя воля са решили да сключат граждански брак? Да. В изпълнение на вашето желание, съгласно изискванията на семейния кодекс, бе съставен акт за граждански брак номер 359, 1 октомври 2011 година. Анастасия, ето да подпишем акта. Да се навеждате на това място. Така. Емо. Не, аз може. Добре. С папката. Спокойно. Благодаря. Оставя много тежко. Don Corleone. Я хочу воды. Ясно. Съгласно закона и обичая и от името на кмета на община Шумен, в качеството си на длъжностно лице по гражданско състояние, обявявам
Гражданският брак между Анастасия Николаевна Лукянчик и Калоян Атанасов за сключен. Ще ми се да ви пожелая много хубави, много спокойни дни, изпълнени с много нежност, топлина, хармония и разбирателство. Пожелавам да живеете спокойно живота си, казвам, в много хармония и в много разбирателство. Скъпо хубава, бъдете до тях и в хубавите им, и в трудните им дни, да заслужават. С точката. Вътре. Пръстенът е знак на съюза, който се случва между вас. Отпечатък за честност, вярност, преданост на мъжа към жената и на жената към мъжа. Пръстенът е опис на прегръдката, която ви съединява, и на слънцето, което ви дарява с очите си. Линията на пръстена няма край. И не бива да има край вашият стремеж един към друг. Добре. Смешно. Не, да опитам да фанем екрана тук. Венчайте, да създадете здраво и хубаво семейство. Венчайте се, да вдъхнете доброта и нежност на чувствата. Полет и мъдрост на мислите. Венчаваме ви от днес за винаги. От векове жената е била пазителка, крепителка на здравието по българското семейство и връчвайки ви документите за граждански брак. Ви пожелавам да продължите тази хубава българска традиция. Пропускай ме момента с чашите. Все пак да кажа това, което казвам. Бъдете силни с вашите любими. Бъдете искрени един към друг. И си вярвайте, най-важното е да се обичате, защото само любовта побеждава лошата дума, пресушава сълзи и промени света. Анастасия, искаш да го целуваш? Желая ви много щастие. Казват, че вече сме влезли в астрономическата есен. Да, обаче във вашето семейство сега започва пролет. Желая ви една хубава, дълга, плодотворна, ползотворна пролет. Къде сте от днес? Това не едно хубаво, топло, жарко лято. Да дойде, когато дойде есента, да си кажете, щастливи сме, че бяхме заедно. Помогите, искате ли да ги поздравите? Комаша? Сега, ама, ако искате, дайте да направим така, нека да го завъртим обратно към вратата. Ай, може да че. Така, за да може и гостите.
Така, добре. Айде сега, от тук добре. Кумовете, застанете така, както бяхте. И айде гостите, къдете да ги поздравите. Айде, отляво надясно, отдясно наляво, както ви удобно. Кой помага? Не, градинки Бог дал. Аз не бях първи, ще бъда обаче. Ой, мама, държи меня обратно. Те по-на, аз съм приятел, не съм оператор, като си мене, те ти бъха. Пойдем? Пойдем. Ну давай. Смело. Море на живота. След това отдален поглед. Всичко се прави да вас. На кого да е? Това е хардкор капеле. Нямитно, наредете и ще ви снимат фотоапарата да ви е гадно да спите. Къде е това? Короче, много правилно. Много правилно, аз ние сме го направили, да. Вот това. Той ще се върне. Той ще се върне. Той ще се върне. Със сигурност. Абсолютно, аз съм сигурен в него. Каляне, тази книга ще четеш вкъщи на глас. На глас? За да може участие да научи български. И ще се записваш.